Ние ще гледате Римска баня по Станислав Стратиев. Моля всички да се изключат телефоните. Какво друго? Пожелавам ви приятно гледане, да се забавлявате както ние се забавляваме и това събитие се случва с подкрепата на Студентски съвет. Чао! Ало? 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 Няма да ми пратите едно такси? Ало? Половин час викам ало и никой не се обажда. Това е безобразие. И сега всичко ще пропадне заради една тъпа, гадна, стара, ръждясала ламарина. Мамка ти. Слушай, ей, къде се намираш, че псуваш на майка? Ало, моля ви се, пратете едно такси. Бързо, бързо, колеги, моля ви. Ще ти пратим на куковолято. Но аз от половин час викам ало и никой не се обажда. Чухме, не сме глухи. Съжалявам. Аз в яда си. В яда си? А те пък те заритат, приятно ли ще ти е? Съжалявам, сбърках. Но където има грешка, има и прошка. Хайде сега. Моля ви се. Приятели, моля ви, пратете едно такси. Виж, грубянинът няма приятели. Но на мене нервите не са им в ред. Моля ви се, разберете. Нервите? На много хора не са им наред, но всички се возят в таксита. Хайде да не дейте така. Самолета ще излети, пък закъснелите ни ги приемат. Правилно. Братя, моля ви се, братя, пратете едно такси, моля ви. Но ще изгори картата за море. 3 години ме пращат на море. Все през зимата. Януари, студено, вятър, сняг. За първи път случай шефа се разболя. Дадоха неговата карта на мене. Моля ви се, това е карта за море на лято. Напълни се сексуални маняци. Всеки ме може да оздравее. Да много оздравее човека. Моля ви, ще станем близки. Из колонките почнаха. Не им стигат жените. То да беше в друг квартал, то в нашия. Моля. Те отидаха изборите. Моля ви, моля. Господине. Моля. Защо не отидете на съседната колонка? Вижте там колко свободни таксита има. Да, така ще направя. Отидете. Господине, куфърчето си забравихте, куфър. Благодаря ти много. Всичко добро. Нека целува колонката на съседната квартална организация. Скъпи слушатели, щастлив съм да ви съобщя първи за новото грандиозно откритие на нашата археологическа наука. То е доказателство за високата морална и духовна култура, която е цъфтяла по нашите земи. Открита е първата уникална изцяло запазена римска баня от времето на император Помпилиан. Това се случва в нашата родна столица, на улица Вадайско въстание номер 12, вход Б на последния 7-ми етаж. Кой апартамент? 42. Стига бе, моя ли? Това е някакъв майтап? Категорично не. Докато майсторът подменял душемето и се натъкнал на тази изключителна находка. Тя датира от римско време и при нас е доцент Ананиев, който е ръководител на разкопките. Доцент Ананиев,
Ще ни разкажете ли нещо повече за вашето откритие? Какво е това чудо? Как може? Хубаве ми хора, разбили са го. Изпоначубили са ми мебелите. Разкопали са ми тоалетата. Хубавия стол. Стола на прадядо. Вече за нищо не става. Това е варварщина. Ужас. И защо? Защо точно на мен? Защо не можа да се случи на комшията, бе? Защо на мен? С какво съм по-различен от всички останали хора на този свят? Това е трагедия. Но като се замисля, не е чак толкова зле. Този Помпилиан не е бил случайен човек. Личи си му. Имал е стил. Сега ще си живея като римски император. Кой сте вие? И какво правите тук? Аз живея тук. А вие кой сте? Значи вие сте Иван Андонов, собственик на този дом? Точно така. Освен ако им твърдите, че Иван Андонов сте вие. Не. Аз се казвам Ананиев. Доцент Ананиев. И доцент малкото ви име ли е? Не. Това е научната ми степен. Малкото ми име е друго. Знаете ли, и аз имах един приятел, когото постоянно го късаха на изпит по технологии на металите. И за да се отмъсти на доцента, той си взе куче и го кръсти доцент. Беше изключително интелигентно същество. Доцентът ли? Кучето. Така че вместо да обиди доцентата, обичаше кучето. Казваше му доцент. Да, много смешно. Трябвало е кучето да се яви на изпит, чава да го вземе и случва да се ликвидира. А вие, Андонов, да ви попитам, имате ли куче? Защо, Ананиев, да ви попитам, да не би да вземете изпити случайно? Защото ако имате изпити, мога да намеря и куче. Но сега да оставим кучето. Кажете за банята. За каква баня говорите? Ето тази римската уникалната от времето на Помпилиан. Не разбирам какво за нея. Ами кога ще я преместите в някой подлез или пък музей, където хората да я гледат и да й се радват? Как да ви обясня? Преместване на такива обекти е съпроводено с големи трудности. И което е по-важно, Андонов, с голям риск. Това по принцип. А при такъв ранен стадий, какъвто имаме явно тук, това е невъзможно. Ние не можем да поемем риска преместването на банята. Какъв риск не можете да поемете? Май не ме слушате. Преместването на банята. Ние не знаем как ще реагира на корозията, не знаем какъв е спорителният материал, не знаем неговите свойства. Когато я изнесем, представете си, тя може да се разпадне на прах. Представете си на прах, а това са векове, Андонов, помислете. Значи, ако съм ви разбрал, скоро няма да я местите. Вие май не разбирате и не слушате. Въобще няма да я местим. А тогава мога ли да я напълня с вода? Какво? Искате да я напълните с вода? Защо? Ами да, като си имам баня, поне да се къпя в нея. Не, изключвам. Не, невъзможно. А да сложа едно легло. Какво легло? Персона и половина. Вие май ми се струва не си давате сметка за ценността на този басейн. А до него нощно шкафче с нощна лампичка. Аз пък да ви кажа, го виждам с една готварска печка мечта. Ще изправите мусакичка, кюфтенца. Какво повече му трябва на човек? Добре, Ананиев, разберете, не съм против римската баня. Но къде ще живея аз? Къде ще работя? Къде ще си пия чая?
Къде ще ми се родят децата? Хайде сега пък за деца говорим. Андонов, за децата всеки мисли сам. За вашите деца ще мислите вие. А и трябва да ви дам един съвет. Трябва действие, ако ме разбирате. Поне в началото, докато се родят. А за другото науката иска жертви. Добре, но защо от мене да ги иска? Аз какво общо имам с тази наука? Нищо. Вие сте човек на науката. Вие живеете с нея. Дайте ги вие. Защо да ги иска от мен? На всичкото отгоре ми разкопахте хола, кухнята, тоалетната. Аз да се дематериализирам ли какво? Антонов, струва ми се, че вие май поставяте частните си интереси над обществените. Разберете, човечеството ще загуби несравнимо повече, ако позволим да бъде разрушена, може би, единствената от времето на Помпилиан баня. Такива домчета имат из цялата страна. Сега тя е една строителна площадка, ще си намерите нов дом. А римска баня има само една. Ние не можем да поемем риска преместването на банята. Не можете да го поемете, значи. Не можем. Тогава ще го поема аз. Вие сте варвари! Варварин съм. Собствен си дом. И да ви кажа нещо. Не обичам да ми се стояват гости до късно. Изходът е там. Ама вие сте все още тук. Доколкото разбирам, вие правите някакъв намек. Точно така. Намеквам, че сте дошли в дома ми без покана. Разорали сте го. Изпълчупили сте ми мебелите. Нарекохте ме варварин и е крайно време да си вървите, вие и тази баня. Това не е само ваш дом. А че още ваш? За кой път на обществото такива домове има хиляди. А римска баня от времето на Помпилян една едничка. Махайте се заедно с банята си. Да. И да я разбиете още днес. Няма начин. Моля ви се, почваме сега и до половин час съм я опухал. И после ще я пращам по почтата. Всеки ден по едно парченце. По-големи, по-малки. Размерът ще бъде по желание на клиента. Аз ще ви пращам цигари. Къде? Как къде? В затвора. Там ще се озовете, ако ви позволя да разрушите за 100-тен път единствената от времето на Помпилян баня. Андонов, ще си намерите нов дом. Не можем да позволим тази баня да бъде загубена за човечеството. Помислете си хубаво за човечеството. Така, значи, вие мислите за човечеството? Да. А кой мисли за човека, от който състои цялото това човечество? Защото да кажеш, човечеството е много лесно. Винаги е някой там, винаги е някой друг, винаги е някой в края на залата. Но никога не този срещу теб, който иска нещо. И с това трябва да ги съпоставим. Цялото човечество с всичките милиони, милиарди и така нататък. И Иван Андонов, от другата страна на везната, ще видим, че Иван Андонов не е човек, защото в хола му има открита римска баня. Браво! Това е софистика обаче. А това е изхода. Добър вечер. Добър вечер, добър вечер. Ти ми баща, че ще бъдем сами. Хо-хо-хо. Този човек какво прави тук? Той приятел ли? Ами да, най-добрият му приятел от най-рано детство Иван Андонов. Наистина се казва Иван Андонов, но не ми е никакъв приятел. Еми тогава какво прави тук по това време? Нещо служебно ли? Не, аз живея тук. Как така живеете? По най-обикновения начин. Ставам сутрин, работя, пия кафе, качвам се там върху раковата и скачвам върху леглото. Но внимавам, все пак е старо. Мислих, че къща е отчуждена. Нали ми беше казал, че... Да, направих всички постъпки, но знаеш, бюрократи бавят навсякъде. Че човекът, който живял в нея, Не сега, после. Получил? Какво е получил? Бе, какво става тук така? Една седмица отидох на море. Една. И после открили римска баня. Какво отчуждаване? Мене трябва да питат, аз живея тука. Не, така вече не може. Тази римска баня започва да ми действа на нервите. Откакто е открит, всичко се обърна с главата наопаки. С главата наопаки.
Няма те по цели седмици. Нощуваш тук в този басейн. Разкопа ми тоалетната. Промени се. Стана съвсем друг. Понякога просто не мога да те позная. Тези матрони тук, като че ли са ти по-скъпи от всичко друго. Марта! Пречи ли, бе? Подозираш всички. Страхуваш се от всички странни възгледи. Не е нито мястото, нито времето за разискване на моите възгледи. Главно времето. Защото, както казах на вашия... Не ви знам какъв ви е точно. Обичам да си лягам рано, почти с кокошките. И ми е крайно неудобно да се събличам пред чужди хора. Поне в началото. Престанете с този ваш начин на изразяване. Къде се намирате? Къде се намирам, бе? Излезте се по разходите. Вечерта е чудесна. Не ми се разхожда. Спи ми се. Тогава си легнете в кухнята. Върху печката. И нали се говорите за кресло, занесете едно кресло. Защо? Като имам специално легло, специално за тази цел. Кола. Ти ми баща, че ще бъдем сами тук, отдавна сме били. Моля те, направи нещо. Другар Антонов, хайде с мен. Вижте каква прохладна, свежа, приятна вечер. Айде излезте просто вие. Разхождайте се вие. Да вървим на друго място. Ако аз изляза, той ще я разбие. Как така ще разбие? Тя е уникален паметник. А вие защо ми разбихте хола? И той беше уникален. Имах един хол. Да, но римската баня... Вижте какво. Не съм против римската баня. Напротив, гордея се, че сте открили в нашия град, в нашата татковина. Но дайте ми някакво друго жилище. И аз ще си предостъпя своето собствено. Но ето така да се разхождам по улиците като ненормален, при положение, че си имам свое собствено, но макар и разорано жилище, няма как да стане. А сега излизам, но само до тоалетната. Така че не бързате да се радвате. Той има някакво право. Защо не му дадат жилище? Марта, сега е по-лесно да получиш инфаркт, отколкото жилище. Добре, вашия институт не може ли да му даде? Нашия институт явно се занимава с неща по-стари от 1000 години. Той не раздава жилища. Ами, добре тогава. Пренесете банята някъде в музей или в института. Ти чуваш ли се въобще? Ти чуваш ли се какво каза току-що? Да пренеса банята. Аз открих римската баня. Тя принадлежи на мен. Занеса ли я в музея? Тя принадлежи на всички. Един ще запише дисертация, друг ще направи научна степен, трети ще замине на конгрес. И какво остава? Нищо. Аз открих римската баня. Тя е моя. Занеса ли я там? Край. Свършва се. Той не може да живее на улицата. Ти знаеш ли какво представлява тази баня за мен? Това е един шанс. Единствен шанс, който идва веднъж. Изтърва ли го? Край. Свършва се. Не забравяй, че банята Да, това е... точно това е въпроса. Банята, това е дисертация, професура, научна степен, конгрес, Рим, Женева, Мадрид, Лондон, почести, слава и пари. Толкова много пари. Как ще я изтискам тази баня? И този Иван Андонов, откъде ми сигна в краката? Сега и с него трябва да се разправям. Струва се, че прекаляваш. Не той, а ние изникнахме. Незабавно, преди някой да ме е изпреварил. Какво ти става? Ослепял ли си? Нищо ли друго не виждаш, освен банята? Виждаш ли ме? Да, виждам те. А сега? Да, казах ти, виждам те. А сега? Да, казах ти, виждам те. Нищо не виждам. Нищо не виждаш. Престани с тези Кога? глупости. Защо? Това виц ли е? Да, виц. Егат се скучния вид. Чак ли се доспа? Виждаш каква е ситуацията? Ситуацията е такава вече цял месец. Никога нямаш време за мен. Аз съм едно нищо. Вече ме забрави тотално. Разговорите ви пречат. Лампите също. Всеки мисли само за себе си. Е, такъв смешен навик имам. Спя при загасени лампи. Ти непрекъснато мислиш за тази баня. И по-точно не за нея самата, а за възможностите, които тя ти дава. Марта, моля ти, спри, афектирана си. Афектиран съм аз. Лампите ми светят в очите. Марта, нека да загасим лампите на този яснал. Знаеш, че на тъмно може и по-добре. Нищо не може. Не искам да говорим, той ще чува всичко. Правилно. Моля те да излезем някъде другаде. Има много остър слух. Почти животински. Чувам от половин километър. Струва ми се, че недооценяваш значението на момента. Ти мислиш само за себе си. Мисля за двамата. Само за себе си. Утре пак ще ме зарежеш заради някаква гробница или щупено гърне. 100 на 100.
Не се обаждате, вас никой не ви пита. Мене никога не ме питат. Като ми разкопаха хола, също не ме попитат. Това вече е прекалено. Аз съм някаква мумия, която живее с старини. Марта, разсъждавай като съвременен човек. Тоест да разсъждавам като теб, така ли? Няма какво да се разсъждава. Мисълта убива действието. Моля те да излезе някъде. Той няма да разбие банята. Нали няма да я разбиете? Чуйте какво ще ви каже. Ще я разбие. Няма, той ще даде честната си дума, нали? Ти чуваш ли се? Кой вярва или изпълнява днес честна дума? Тогава избирай. Или банята, или аз. Нямаш право да поставяш въпроса по този начин. Ти знаеш какво... Знам какво представлява банята за теб. Не те карам да изоставяш изобщо. Моля те да излезеш с мен тази вечер. И аз представлявам нещо, нали? Съжалявам, невъзможно ме е днес. Тогава всичко хубаво. Марта! Марта, почакай! Хубаво момиче. Аз ако бях на ваше място, щях да отида с нея. Пък ако ще тази баня на пух и прах да става. Стига сте дрънкали. Половият живот е в основата на обмяната на веществата. Затваряйте си човката. Пише го вестника. Глупак! Още не се знае кой е. Вие си стоите във вашата баня, а аз отивам да я догоня. Къде отивате? Ама вие сте още тук. Стоите си във вашата баня. Попитах, къде отивате? Огладнях. След тези неща човек обикновено огладнява. След кои неща? Ананиев, вие сте като малко дете. Питате, питате, питате и пак питате. А някои неща са забранени за деца. Длъжен сте да ми кажете. Че откъде накъде съм дължен? Какъв сте ми вие на мене, за да ви давам сметка? Началник, проповедник, отговорник, какъв сте ми, никакъв не сте ми. Вие въобще не сте настигали. А вас какво ви засяга? Вие си избрахте банята. Нали така? Ще ви смачкам, Андонов! Не ми се изпречквайте на пътя. Смачкал съм всички, които са ми се изпречвали на пътя. Ще смачкам и вас. А може би малкото ви име не е доцент, а е Валя Кананиев. Ще ви смачкам, Андонов! А мачкате ли през нощта? Защото аз си лягам да спя. Какво правихте с Марта? Разговаряхме за изкуство. Попитах какво правихте с Марта. Хайде, утре ще ви обясня подробно и с цветен чертеж при това. А сега си лягам да спя. Моля ви, не ми пречете с пубертетските си въпроси. О, слава Богу! Помислих, че е някаква нова грижа за човека. Пожелавате добро утро на трудещите се.
Извинете, уникалната римска баня, нали? Да, да не сте доцент, защото ето там вече спи един. За съжаление не можах да стигна до тези върхове на познанието. Имам средно образование. Но все пак, това не е достатъчно основание, за да идвате тук. Извинете, търся Иван Андонов, собственикът на този дом. Може ли да говоря с него? Иван Андонов? Това все още съм аз. Но където е тръгнал, очаквам промени. Така че използвайте шанса си. Извинете за притеснението, но тъй като сте двама, нали разбирате, бихте ли удостоверили това чрез някакъв документ? Акт за раждане? Моля се, и паспортна си го? Уверявам ли, че от взаимен интерес? Ама, че е работа. Но заради средното образование ще ви го покажа. Край да ви благодаря. Текова, изкуствовед. Извинявайте за притеснението, но нали разбирате, трябва да работя на сигурно. А спящият ваш приятел ли е? Не. Той е доцент. И пък поне така казва, доцент Ананиев. Не е ли на него да му искате документи? Както и да е, ще говорим, а по-тихо и по-надалеч. Ако случайно се събуди, кажете му, че съм ваша братовчетка от Луковит. Ако случайно сбъркам Луковит с друго населено място... Все ми едно. Идеално. Вижте, вие ми изглеждате интелигентен човек. Външния вид понякога лъже. Не, вие сте интелигентен човек и затова нямате никакви шансове. Какво е вашето положение? Сам виждате. Разбит дом, изпочупени мебели, а в средата на единствената ви стая римска баня. С матрона? Но матроната не променя положението, даже отежнява. Учени от цял свят ще се нахвърлят като мухи на мед. Ще бъде обявена за паметник на културата със световно значение. Ще се намесят ЮНЕСКО и край. Работата ви е изпукана. Мислите ли? Сигурна съм. Познава ли ЮНЕСКО? Пипа здраво. Ще започнат разкопки и в кухнята, и в килера, и в туалетната. Не и в туалетната! Да, и в туалетната. Не! Да, сигурна съм. Ще се намесят и нашите и край. Работата ви е изпукана. Ще бъдете принудени да ходите до обществените туалетни. А там е мръсно. Няма хартия. Почти винаги е заето. Какво да ви разправям трагедия? Ужас, ужас, трагедия. Луковит! Как мислите, дали наистина спи? Буша работа. Всичко може да очакваш. Както и да е. И което е най-страшното, не работят редовно. Къде? Обществените туалетни. През 2 дни са в ревизия. Какво толкова има да ревизират? Или са в почивен ден? Представете ли си? Кичът е гонен от природни подбуди, а тя почивен ден. Ужас, какво да ви разправим? Трагедия. Трагедия. Наистина ужасна картинка ми нарисувахте, но те все пак ще им дадат някакво жилище, нали? Андонов, вие като интелигентен човек естествено си нямате и никакво понятие от жилищен въпрос. Не понасяте думата рушвет? Не бихте паднали на колене и целували ръката на началника? Кажете ли, бихте ли паднали на колене и целували ръката на началника, когато зависи вашето жилище? Че откъде на къде да му целувам ръка на него? Ако правихте кебабчета, и че нямаше да ви мисля, но вие сте интелигент, нямате вила. Признайте си, нямате вила. Нямам. Аз точно за това съм и тук. Луковит, Реля те поздравява, пита кога ще наминете да се видите. Братовчет, аз ще тръгвам. Ела да ме поизпратиш, че из тези улици винаги много се бъркам. Какви улици, бе? Андонов, аз нищо не искам. Аз давам. И какво давате? Андонов, вие като интелигентен човек нямате никакви шансове. Ще ви вземат жилището, това е 100%. Единственият ви изход е да превърнете загубата в печалба. И как ще стане това? Като ми се доверите. Сега умните хора на Запад, а там умни, значи богати, влагат милионите си в произведения на изкуство. Реплики, книги, амулети, иконостаси, вази. Те нищо не правят на дома. Стоят си кротичко в един ъгъл и само си вдигат цената. И до сега веселка са стигнали на дома. Смайващо високо. Щастието може да не е да си купува с пари, но не е в това да го нямаш. И вие за какво? За смисъла на живота ли искате да ми говорите? Именно, за смисъла на живота. Какъв смисъл има да живеете в това разкопано и очакващо още разкопки жилище? Нима не сте интелигентен човек? Нима не заслужавате да живеете на брега на Лаго ди Комо?
И нима това е достатъчно, за да живея на брега на Лаго ди Комо? За други не, но за вас е напълно достатъчно. Вижте много. Представете ли си, отивате на брега на Лаго ди Комо, излягате се на пясъка, слънцето ви пече, пиете бира и всичко е прекрасно. Но как ще отида до Лаго ди Комо? Като пренесем римската баня. Пренасяме банята, чудесно, къде? Зад граница? В Италия? Оттам най-вероятно ще я поемат американците. Те сега там са най-богати. Вие за това няма да си притеснявате, можете да ни имате доверие. Но трябва да действаме бързо, докато банята е още в хола ви. Отиде ли в музея и край. Бити. Може да ми се доверите. Може да си каже, че съм изнесла половината неолитни могили в България. Значи вие се занимавате произведения на изкуството, редки книги, амулети, иконостази. Но това са нищо пред римската баня, Андон. Древни духи. Най-малко 1 милион ще изземем. За по-малко няма да я дадем. И после на Лаго ди Комо. О, стига с това Лаго ди Комо, давай нататък. Казах ли нещо? Но, Цекова, ако банята се разруши при местенето? Няма, Антонов. Действам с последни постижения на световната наука. И аз получавам списание. Хората цели храмове изнесаха, ни една баня и няма да можем. Но ако се разпадне на прах? Няма, Андонов. Ще я нарежем. Като толкова ще я нарежем. Ако те хванат? Пак този глас. Андонов, да ни променяте тембъра на гласа си? Не съм забелязал. Някой каза, ако те хванат? Аз пък си мислех за друго. Не беше мисъл, беше глас. И все пак, Цекова, не ви ли се струва, че тази баня е държавна собственост? Че защо да е държавна собственост? Да не би държавата да е направила? Не, но си има закони. Да, и според кой закон разкопаха вашето жилище? Това се случи случайно. Случайности няма, случайно само се женят. Хайде сега и вие скрупули. Какво толкова има да му мислите за една баня? Някой за вас мисли ли? Нима не сте интелигентен човек. Най-малко по 500 000 ще изземе. Извинете, не чух точната сума. 500 000 ли казахте? Долара? Хубава работа. И матроните проговориха. Тя отдавна си говори. Хайде да се махаме тук, че... Вижте какво, искам на малко 20% швейцарски франкове, те са много по-стабилни от долара. Хубава работа. Рибата още в морето, а тя за проценти говори. Виждате ли, Андонов? Матрона, по-бързо от вас се ориентира. Ще заминем с такси. Както и да, Андонов. Аз ще тръгвам, вие мислете бързо. Не приемайте други предложения, ще ви измамя и ще се върна скоро. Ето го там. Какъв басейн ви трябва? Дето имаше предаване по телевизията. Назначена съм за спасител към новооткрития басейн. За какъв? Спасител. На всички басейни, плажове и водни площи трябва да има спасител. Ние спасяваме къпещите се. Моля, спасявате къпещите се. Къпещите се е най-ценният капитал. Пише го в устава на нашата водноспасителна служба. Но не виждате ли, че този басейн няма да се пълни с вода? В него няма и да плува никой. Как така? Но не виждате, че никой не може да се отдави вътре. Давили са се в леген. Станала е някаква грешка. Нека да обясня. Това не е басейн, а е римска баня. Паметник на културата от времето на Помпилиан. Плюс това, предстоят научни изследвания. Заповедта за назначението ми е в джоба. Но този басейн няма да се пълни с вода. Това не е моя работа. Моята работа е да спасявам. Тук въобще не е нужен спасител. А може би е нужен. Ще видим. Сега, когато плувното лято е в разгара си, когато повикът е да обучим хиляди млади пловци, вие искате да закриете един басейн, когато сме толкова зле в плувния спорт.
Но вие искате да обучавате тук пловци? Да. Какво ще ви кажа? Слушайте внимателно. Ако сипете в този басейн, макар и една капчица вода, ще ви дам под съд. Казвам се Ананиев. Доцент Ананиев. Хубаво запомнете това. И вие ли сте доцент? Не, аз съм Иван Андонов. Нещо във връзка с басейна ли? Не, има злощастно саркастичната карма да се родя тук. Живея тук. А, защо? Къщата е хубава, на мен ми харесва. Значи имаме сходен вкус. И на мен ми харесваше много. Но я поразкопаха малко. Сега разкопават навсякъде. Ако не копаят по улиците, копаят вътре в къщите. Не се тревожете. То вече няма и за какво да се тревожа. Но да ви кажа, не мисля, че е подходящо да обучавате тук пловци. Защо, господин Андонов? Ами ставам рано, слушам музика, гледам филми, работя, каня си гости и ще преча на пловците. Не се тревожете. Състезателят трябва да има здрава психика. Нека свикват. Не за тяхната, за своята се безпокоя. Трябва да спортувате, господин Андонов. Добре ще ви се отрази. Това ли търсите? Много благодаря. Моля. Иванови готвят попска яхния. Вие обичате ли попска яхния, господин Ананиев? Студентката пак си е поканила гости. Спуска предетата. Кога учат тези хора, господин Ананиев? Телева на печене, даш пак щупичния. Извънредно крепкава жена. 7-та чужница тази седмица. На последния нищо интересно, бабчката гризе ябълка. Вие обичате ли ябълки, господин Ананиев? Оценявате спасителите, господин Ананиев, а и те са хора. Господин Ананиев, искате ли да ви спася? Странен човек сте вие. Не искате да разговаряте с мен. Защо? Копаете като един Хамлет. Що за глупост? Защо глупост? Гледала съм филма. Там беше същото. Само, че имаше и джет. Да. А тук имаме спасител на басейн без вода. От 10 квадратни метра. Спасител има по назначение. Знам ви, аз вземате народни левчета за това. Вземаме, ама поне спасяваме. А пък вие само разкопавате. Ако бяхте един истински спасител, щяхте да отидете на басейн поне с вода. Моето назначение е за тук. Какво да ходя сама да се отказвам? Да си подавам ставката ли? Ако бяхте истински спасител, точно това щяхте да направите. Подаването на оставка е буржуазен предразсъдък. Вие чули ли сте някой сам да си е подава оставката? Не сте? Няма и да чуете. Що аз да бъда първата? Върнете се! Завърнете ме влизането в басейна на облечени лица! Ама не се въвеждате на басейна! Какво желаете? А вие кой сте? Струва ми се, че вие трябва да кажете първа. Иван Андонов? Ананиев. Доцент Ананиев. Водя разкопките тук. И на външни лица е забранено влизането. А този басейн наистина ли е от римско време? Само за да ме питате, за това ли дойдохте? Търся собственика на тази къща, Иван Андонов. По каква работа? По моя. А защо питате за римската баня? А защо не? Ето го, господин Андонов! Господин Андонов, тази госпожа ви търсеше. Добър ден. Добър ден. Къде са делфините? Какви делфини? Не е ли от цирка? Не сте ли от цирка? Не. Слава Богу! Днеска се обадил възпитател на делфини, който иска да наеме басейна, да го напълни с вода и да прави представление с делфини. С делфини! С делфини, тук! Аз съм Диамандиева и искам да разговарям с вас. Добре,
На 4 очи. На колкото искате. Заповядайте, моля. Господин Андонов, аз съм посредник на недвижими имоти, може би сте чувал Диамандиева. Закупила съм и съм препродала половин София. Значи остава другата половина. И нея съм запланувала. Вижте какво, аз работя на едро. 4 стайни, луксозни и нагоре. С камини, с лъчисто отопление, с шадравани, мрамор, с гимнастически салони. Спорта укрепва здравето. При мен е... Да, при вас. Хайде да се преместим. При мен, господин Андонов, няма случайни клиенти. Вземам 15% комисионна, но клиентът получава това, което иска. При мен се получават апартаменти, каквито други да няма. Да се разходим малко. Все пак трудно започна да се работи. И внимавайте къде стъпвате. Не се знае какво може да има отдолу. Господин Андонов, Слушам. сега имам един клиент. Иска нещо супер специално. Пари дава, но иска. Готов е да даде много пари. И какво иска? Вашият апартамент чул за банята. Моя апартамент. Ето това разорано и разбито бойно поле тука. Да? То сигурно е маняк на тема разкопани апартаменти. Не, той може да ни купи и двамата. Работи с строителни материали и е толкова богат, че чак на мен ми е неудобно да ви го кажа. Ами не дейте тогава. Жена му иска апартамент с римска баня. Чула, че този е единствения в света. И много правилно е чула. Но ще ви разочаровам. Този апартамент не може да бъде купен. Искам да кажа, с банята. Няма нищо, което да не може да се купи с пари. Колко? Това е въпроса. Но от института са започнали да разкопават наоколо. Разкопават ми и туалетната. Няма значение. Аха, няма значение. Ще съдим института. Юридически това е възможно. Частна собственост, още не е изяснено всичко с 3 адвокати. Оставете това на мен. Но, освен това, има и назначен спасител. Ще съдим и спасителя с 3 адвокати. Не ви ли се струва, че тази баня принадлежи на държавата и на човечеството, както казва доцентът? Ще съдим и държавата, ще съдим и човечеството, ако трябва, с 3 адвокати. Няма процес, който да не съм спечелила. Вие ми дайте само писмено съгласие, останалото е моя работа. Господин Андонов, имаме писмо! Внимавайте. Не, това не може да бъде. От общината е. Невъзможно, аз един час им обяснявах най-подробно, дума по дума, бавно, спокойно, че са открили в къщата ми римска баня, че няма къде да живея, че е крайно време да се намесят и да се махне тази баня от къщата ми. А вижте какво са ми написали. Господин Андонов, в отговор на вашата молба да откриете в къщата си римска баня, съобщаваме ви, че искането ви се отхвърля по точка 3, алинея 57 от разпореждането за ограничение частната инициатива на гражданите. С приятелски поздрав. Подпис печат? Подпис печат. Сигурно е трябвало да бъде писмено. Ама аз и писмено им оставих. Как е възможно? Ще получите много пари, наведнъж, а не приятелски поздрав. Андонов, не подценявате швейцарския франк! Заприлича ми на делфин! Къде? Там каза нещо! Стига глупости. Делфините не говорят. Андонов, сега ли ще подпишете пълномощното или да мина утре? А утре. За какво пълномощно? Че ме упълномощавате да продам апартамента от ваше име. Андонов, не забравяйте Лаго Никомо! Този глас ми е познат. Така ли? Делфин беше чист делфин. Не, този глас ми е познат. Андонов, кога? Какво кога? Не. Не мога сега. Виж се какво е положението. Не може. Всичко е разорано, разбъркано от главата наопаки. Елате утре, моля ви се. Не се колебайте. Цените всеки ден падат, което е най-лошото. Ситуацията се мени. Да, мени се. Аз пак ще мина. Утре. Андонов?
Струва ми се, че нещо ви посещават твърде съмнителни личности. Да, особено една с лопата. Вижте какво ще ви кажа. Не си въобразявайте, че можете да посегнете безнаказано върху римската ми баня. Държавата се е изправила с много еснафи, които мислят за собствените си интереси. Ще се справи и с вас. Така, значи, вие мислите за интересите на държавата. Та вие сте една безкористна пчеличка. Един живот отдаден в служба на човечеството, на науката, на изкуството. Без никакви облаги, без никакви помисли. Съвременният човек действа, Андонов. Независимо от това какво е действието, така ли? Да, независимо от това. Винаги се намира нещо, или в случая някой, който го оправдава. И да ви кажа, познавам хора като вас. Да, точно като вас. Стоите, чакате и се чудите. Защо никой не обръща внимание на несметните съкровища, любещото сърце, редките качества, прекрасната душа. Седите, чудите се. Защо оставате пренебрегнат? Защо жените избират другите? Пренебрегнат? Не бих казал. Трябва да се движите, Андонов. Значи за вас идеалният човек е на бензин, за да може да се движи и да мачка. Много високо се поставяте. Себе си не, но човека да. Ами тогава останете си човек. Аз отивам да копая в тоалетната. Андонов, къде поставяте тоалетната? По-високо или по-ниско от човека? Зависи от този, който отива да копае вътре. В случая е по-високо от човека. И внимавайте да не ми щупите тоалетната чиния, че тогава ще дам под съд с 3 адвокати. Така прави съвременният човек, когато му щупят тоалетната чиния. Кой ми би по главата да ходя на море през лятото? Хубаво беше то. И януари, и зима, и студено, и хора няма. И най-важното, нищо не се случваше. А пък сега погледнете какво е положението. Целият ми апартамент е разкопан. Разхожда се доцент с мотика. Брокер на недвижими имоти. Изкуствовед, спасител. Навсякъде е пълно с шамандури. И най-лошото. Спасение няма. Да ви спася, господин Андонов! Не ти ли омръзна да ме спасяваш? Спаси доцента. То не ще, нали знаете? Образован човек. И аз съм образован. Не, вие сте друг. Вие обичате хората. Господин Антонов, нали все пак трябва да спасявам някой? Но... Иначе какво се получава? Имаме басейн, имаме спасител, а не спасил никого. И аз трябва да развивам някаква дейност, иначе ще ме уволнят. Но не ми се иска да бъда спасяван точно сега. А защо? Моментът е много подходящ. Имаме червено знаме на кулата. Хайде някой друг път. А и водата е ледено студена. Трудно за схващане на мускулите. Мразя да се дава в ледено студена вода. Настива се. Антонов, вие сте добър човек. Винаги сте ме разбирали. Нека да ви спася. Много ще внимавам. Нека само за 5 минути. Обещавам. Както вие пожелаете. Нека да ви спася, господин Донов. Много ви се моля. Трябва да развивам някаква дейност. Много ви се моля. Нека да ви спася. Добре. Хайде. Спасявай ме. Хайде. Къде да се давя? Ами там за скалите. Но без изкуствено дишане. Добре. Последния път. За малко да ми щупиш ръка. Добре, хайде. Да скачам ли? Скачайте. По-добре се щупа на ръка, но жив господин Андонов. Аз така мисля. Не може ли без тия работи? Не може, занаят. Трябва да се упражнява. Иначе забравя се пък и кръстът ми се сваща. Да викам ли? Викайте! Помощ! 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 Видяхи! Дръжте се! Помощ! Идвам към вас! Помощ! Бъдете се събуя! Дръжте се, има вълнение! Ей, сега ще ви спасим! Не го горете! Много е опасно! Може да дойдете в солена вода или сладка там, каквато е в басейна! Дръжте се! Дръжте се! Ще ми щупиш кръста! Всеки да ги вземе, господин Андонов! Аз се боря за живота ви! Свършвай, бе! Не мога да помня! Свършвам! Ей, сега!
Пишете тук. За какво е това нещо? Такъв е редът, нали знаете? Във водно-спасителната служба няма ли ред? За отчетността е важно. Върнете се! Там е неохраняема зона! Най-мръсното място! Слушайте ме сега! Дайте напред! Не! Напред! Малко вляво! Моя ляво! Добре, сега долу горе. Сега внимавайте, там има едни подводни скали. Оле-ле! Аз ви казах! Бъдете се за боя! Видях ви, верно! Дръжте се! Моля ви се, какво става? Оставете ме! Дръжте се! Моля! Добре. Ох, разтърси ми се мозъкът. Ще се разтърси, като не ме слушате. Малко чакайте се отдавате. Пишете тук. Какво е това? Документ, че съм ви спасила. Плаща ли се? Не, спасяването у нас е безплатно. Тогава ще разпиша. Благодаря. О, Боже. Това ли е римската баня? Това е. Била единствена в света? Така казват оцелите. Ама и другите там. А вие от нашата организация ли сте? Каква организация? Нашата квартална организация. Аз съм активист на всички мероприятия, но вас не съм виждал. Аз съм спасителка към басейна. Така ли? И какво работите? Спасявам къпещите се. Освен това, тук ще обучим хиляди млади пловци. Такъв е сега повигът. Масовият спорт е в основата на високите резултати. И масовите организации. Не забравяйте масовите организации. Значи, това е басейнът на нашата квартална организация. Това е басейнът на император Помпилиан. Мина времето, когато императорите имаха бани. Сега те нямат бани. Сега това е баня на нашата квартална организация. Хубава е. И казвате единствена в света? Значи друга квартална организация не може да има такава баня. Не може. Сигурна ли сте? Да. Сега вече ще спечелим изборите. Сега вече ще ги спечелим. Нека те събират бутилки. Ние открихме единствената римска баня в света. Коя друга квартална организация може да се похвали с такъв успех? Коя, питам? Никоя? Никоя! Нито 43-та, нито 107-ма. Само тези голите тук нещо не се вързват. Епохата е била такава. Тогава са се къпели голи. Епохата, точно така ще кажа на комисията. Епохата е била друга, господа. Епохата. А за пловците също. Тук нашата квартална организация ще обучи хиляди млади пловци. Такъв е сега повикът. Ама как вашата квартална организация ще ги обучи? Нали казахте, че тук ще се обучават хиляди млади пловци, а за това кой ще ги обучи няма значение. Важното е да спечелим изборите. Да, сега го виждам. Хиляди нови пловци в басейнът на император Как беше точно? Помпилиан от помпа, само че в множествено число. Помпи-ли-ан. От помпа, това е символично. Така ще кажа на комисията, сега вече ще ги спечелим. Ох, сега вече ще ги спечелим. Добър ден. Добър ден, добър ден. Извинявай. Малко е разхвърляно, но... Не е разхвърляно, ми направо разорано. Стила на доцента. Нали се разбрахме? Извинявай. Този... Кой е? Току-що спасен от кварталната организация. Приятно ми е. Да, а госпожицата коя е? Тя също ли е от нашата квартална организация? Не! Тя е от друга квартална организация. Жалко, с нея може да се работи, личи си от пръв поглед. Аз да си тръгвам, вие си имате работа. Довиждане. Твой приятел ли е? Едва го спасих от водовъртежа. Говориш за някакви избори.
И какво поиска? Нищо. Нищо? Странна работа. Идва, ама нищо не иска. Даже вече почна да се тревожа. Тази там коя е? Спасителката? Спасителка? Да. Към басейна. Това наричаш басейн? Ами, така се води. И какво прави? Спасява хората. Кои хора? Мене? Тебе? Поне 50 пъти. Някъде. Не, ти се шегуваш с мен със сигурност. Хайде де, не е лошо момиче. Не е лошо момиче, така ли? Аз каква съм? Марта? Пред очите ми! Ти не дей гледа. Не ми говорите на ти. На времето ви казах, че ако ми се изпречвате на пътя, ще ви смачкам. Помня. И от тогава не чувствам, че вашите способности на Валя не се използват достатъчно в селското стопанство. Какво искаш? Как можеш? Пред очите ми. С този! Как предпочиташ отговора? Писмен или устен? Марта... Аз отивам да потърся една книга. Нещо друго да те интересува? Нещо друго да не можеш да си обясниш? Мислех, че поне малко ме обичаш. Така ли? Ти си тук вътре в мен. Вътре в теб е банята. Ти? Няма място за двете. Искаш ли да зарежа всичко? Да, Дисертацията, банята, всичко. Заради теб. да. Тогава ще ти повярвам. Но разумно ли ще бъде? Разбира се, че не. Да зарежеш всичко заради една жена, това го има само по филмите. Марта, нека ти обясня. Моля те, послушай ме. Дисертацията за римската баня може да ти донесе много повече щастие, пари, любов и всичко много повече, отколкото онзи обикновен човек, който търси една книга между мебелите. Помисли малко, не може ли като големи хора? Едното не пречи на другото, напротив, моля те. Не си зарязай банята, не съм дошла да ти провалям кариерата. Дойдох с Иван Антонов. Върви да копаеш. С Иван Андонов. Чуй даже как звучи името му. Иван Андонов. Един мъж, свил се в собствената си черупка. Той знае само едно. Дайте ми къщата, дайте ми къщата. Никаква мисъл за нещо възвишено, за нещо нематериално. Не, той си иска къщата. Иска да живее, не, той иска да живурка в нея. Това е думата. А на вас не ви казаха да отивате и да копаете. А с него ще живуркаш и ти. Ти за мен не бери грижа, много късно се сети. Та ти си мисля, че той може да ти даде нещо. Ще размишлява, ще се колебае, ще се чуди, ще преосмисля. Погледни, той деца не може да ти направи, сигурен съм. Вие няма да има къде да живеете, тази къща ще я разбия. Той пари няма, сигурен съм. Нямам. Намерих книгата. Значи вие сте се срещали през цялото време зад гърба ми. Андонов? Андонов? Коя е тази? Може ли за момент? Не, заето. Андонов, пропускате най-големия шанс за живота си. Значи повече няма за какво да се тревожа. Моля ви се, човече, опомнете се, това е половин милион. И пари ще имате, и жени, и коли, и каквото искате. Хайде, моля ви се, заради една жена. Хайде да не почваме пак. Хайде, Андонов, трябва да побързаме. След една седмица местят моят човек в Интеркомерс и край. Не може да изнесем банята. Ех, ми остава човека с целуне годиницата. Ще ти излезе през уста тая годиница. Ще вземем и нея. Хайде, побързайте. Значи отнемате чужди годиници, а? Можем, отнемаме. Не се разправя с него, нали се разбрахме? Върви да копаеш, туалетните те чакат. Че си една наистина долна жена. Още ли не се е разправя? Добър ден! Дойдох за пълномощното.
Какво пълномощно? А, да, за жилището. Клиентът напира, увеличи сумата. Не искам да говоря пред всички, но сумата е огромна. Госпожицата коя? Моята годеница. Хубава жена, значи мога да говоря пред нея. Разбира се. Адвокати намерих. И тримата са стари вълци. Предстои ни да направим една малка комбинация. Вие трябва да осиновите моя клиент. Кого? Моя клиент. То на колко години е? На 59. Но това няма значение. Това се казва син. Добре, де. То не се ли осиновява до... Ама оставете това да бе. Осиновява да са ми 90 годишни старци. Не, няма да я бъде. Ама не се смущавайте. Това е една малка юридическа хватка от най-невинните лице. Единствената по рода си е римската. В резултат на системна работа, нашата квартална организация откри единствената в света римска баня. От времето на император Помпилиан, римски император. Тук веднъж седмично ще заседава Народния съд. Тук ще беседваме с знатни хора на труда. Ще събираме вторични суровини. Ще обучим хиляди млади пловци. Такъв е сега повикът. А това е господин Андонов. Той живее в непосредствена близост с римската баня. Един от първенците в... Събиране на хартиени отпадъци. Негова годеница наскоро преминала в нашата квартална организация. Водопроводчикът на римската баня. Работи на обществени начала. Негова помощничка. Хонорувана. Активна общественичка. Отговаря за масовия спорт в квартала. Младата смяна е в нейни ръце. Душата на кварталната организация отговаря за лозунгите и агитаблата. Андоно, вие ще отговаряте за това. Какъв народен съд? Защо народният съд? Какво общо има тук народният съд? Андонов, обещахте? Не съм обещавал. Откъде на къде конференции? Какви вторични суровини? На какво юридическо основание? На какво юридическо основание, питам аз? Не знам. Каква млада смяна, като и пловци? Да тук няма капка вода. Аз понесох морални щети. Или да вървим, или да вървим. Никъде няма да върви. Клиентът чака, трима адвокати чакат. Той е баща, той трябва да осинови. Понесох морални щети. Нарекоха ме душата на кварталната организация. Това е варварство. Този събирач на хартиени отпадъци трябва да се плати. Той е баща, трябва да осинови. Заповедта ми е в джоба. Да ми върне годеницата. Искам златни седалки от мола. Защо потребата? Помислете за културата! За физкултурата! За човечеството. За масовите организации. За сина си! Не! Къде ме водиш? Хайде, малко остана. Ма кажи ми къде ме водиш? При хората. Къде? Тук, при хората.